Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играм Hello Neighbor и продължаваме така. Вие ми казахте да сложа глобусът в моя хладилник, за да се замрази като хората, защото не трябвало в другия. Така и направих и сега да го поставим и да видим какво ще стане. Освен това, тук си отворих асансьора, за да се кача по-лесно догоре, но всъщност то ще бъде все тая. Топич някъде тук. Така. Поставям го. И ето сега, бързичко. Да видим. Всъщност, мисля, че от тук ще бъде по-лесно. Я да видим, само дърно не ли спипа. Газ, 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 газ. Той пасти за оттам. What the fuck? Мале, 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 мале. Оп, еми, вече няма как да ни спипа. Всъщност, може да се качи по стълбите. Но едва ли ще се сети. Така. Не знам колко време имам, докато се размрази това. Фух, да се надяваме, че няма да е. Така, сега газ догоре. Тък му изгрев слънце. Аз нарочно оставих да ме хване преди да започна, за да бъде по-светло. И... Fail of the week. Разбрах къде е грешката. Веднага чекнах в нета какво не се прави като хората, за да стане така. И грешката е, че аз съм right кликвал върху него, а то трябва да се left кликне. Така. Сега да отидем до глобуса. Бързо, само да видим къде е. Еба си простотията. Не знам каква е разликата, но трябва да се цъкне с левия бутон. Той пак се размразил, пу, да му се не види. Добре, сега ще го замразим наново. Бързо. Така като гледам, май няма да има разлика в кой хладилник го слагам. Но в моя е по-сигурно, че на чуждото не се знае какво ще стане. После не мога да измъкна 3 часа. Така. Ух. Ами добре, сега да изчакам само да замръзне и ще го оправим. Така, ето че е замръзнал и сега да отидем и да вземем този пуст грамофон, с който ще отключим още доста от играта и ще стане още по-интересно. Така, отиваме, отиваме, отиваме. Мале, той е наредил 15 000 камери. Опа, готово, виждате, пасна си идеално. И сега откъде да мина? Добре, дайте да се мина по стълбата. Кас нагоре. Чакай. Така имам чувство, че ще падна, ама се тая. Така. Горе, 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 горе. Бум! Ето че вече е замръзнало. Така, сега да го взема. Оп, айде де. А. Оп, готово. Тъй. Готови сме. Сега. Да се качваме там горе. Проблем. Трябва да активираме първо влакчето. Освен това, научих много по-лесен начин за качване горе. Е, сега ще ви го покажа. Така, бум. И потегля. Така, гледайте сега как става тази моя измишлотина, която видях съвсем случайно. Така, сега го чакаме. Всъщност трябва да се... Добре. Тук направих огромен фейл. Бързо нагоре, бързо, бързо, бързо нагоре, докато не е дошъл. Така, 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 така. Най-мразя да падна. Не знам дали е минал. Ако не е минал, просто ще мине и ще ме събере. Опа, ето го идва. Малко не ми се получи. О, готово. Така. Уху! Ето, че сме горе. Не! Не! Ти сериозно ли? Ти сериозно ли? Пусти ме! Пусти ме! О! Файнали! След 954 опита, най-накрая се качих. И сега дано не падна. Окей, горе съм. Горе съм.
Аз не си па взех нищо. Знаете ли това? Ля-ля! Така... Музиката е ужасна! Не! Спри сам. Дали с това ще мога да го... Млъхни бе! Добре. Спя. Тия се скриха и се надявам повече да не пораснат. Моля ви се, стойте си такива умрели. Нали, кои не му трябвате. Така, след като го спрях, вече трябва да мога да вляза ето тук. И да видим. Трябва да успея да взема ключа. А не, всъщност това е... Стой. Така, трети етаж. И дали вече мога да скача? Оп, да. Махни се! Бутаме. Това не работи вече, нали? Добре, супер. Тая тръба, нямам идея за какво служи. Така. Лейка! Добре, тук трябваше да има ключ. Тук за бога трябваше да има ключ. Сега обаче го няма. И тук нещо зеленко се подава. Ето го. Ето къде се крие. Няма да се измъкнеш. Добре, открихме зеления ключ. Зеления ключ беше... сега ще видим за кое беше. Май беше за онова отвратителното ниво. Освен това, трябва да се отключи... Не! Разкари се, отвори се. Сезам, не! Ай, изтървах. Се. Така. Къде съм сега? Добре, така. Трябва да се отключи едно ново нещо. Ей, тая кутия тук как ме блоква жестоко. Сега ще ви го покажа. Поне така вие ми казахте. Да, ето го. Стой! Къде си? Ей, къде си? Той да не е тук! Той е тук! Добре, стой си там! Штрак! Бубум! Да видим! О, да! Така, газ. Добре. Първият звънец го набарах като хората. Сега чакаме да бие за трети път, за второ междучасие. Да видим. Така. Къде има? Ей, шкафовете са много далеч. О, добре! Влязох! Това ще го направя доста бързо. Това ми някъде е 7-8 опит. 3, 2, 1, газ. НЕ! Добре, пичове, аз не мога. Просто, не мога. Ще трябва другия път да го направя или да го направя извън клип, понеже... Първо, че нямам време, второ, че вече откачих, правя го от не знам си колко време. Та надявам се този клип да ви хареса, ако така мога да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!